Здравейте, приятели на списание Амбиция. Днешната статия е посветена на българското и по-скоро на българските народни носии, които са намерили на свое интересно и достойно място в книжките за оцветяване. Древни символи и векове история са закодирани с пъстри цветове в българските носии. Именно цветовете са най-прекия път децата да открият магията и разнообразието на традициите. Тази книга за оцветяване показва мъжки и женски облекла, типични за 7-те фолклорни области в България. Чрез този иновативен подход децата опознават страната, докато оцветяват. Децата учат по-добре чрез игра. Оцветяването на книжката по някакъв начин създава от тях и знания и интерес да се запознаят с това, което е било преди нас. С нея просто целим да запознаем децата с нашето минало, с нашия фолклор, чрез забавление, но и образование. Обясни пред PIT художничката Геркана Донева, автор на книгата заедно с съпруга си Радослав Донев, който е графичен дизайнер. Освен моделите на носиите, книгата предлага и отговори на любопитни въпроси. Защо островните шопи са известни като белотрешковци, а родопчаните като чернодрешковци? Как любовта към танците на юнаците в Пиринско оформя характерната за този край носия и защо носиите в Странджанско са най-пъстроцветни? Това е наистина една прекрасна инициатива. Все повече и повече българските носии и българската шивица по-конкретно набират така популярност. Аз от няколко години забелязвам тази тенденция и вече все повече и повече шивиците навлизат в нашето ежедневие, вече превъплатени в новото ни съвремие, в дрехи, в аксесуари. Вече не звучат така остаряло шивиците и не са единствено част от нашия фолклор, единствено част от нашите носии. Това е от мен и до скоро!